Нещо, което обяснява защо толкова много човешки усилия сякаш пропадат на празно. Да, това е много важна тема. Ами, днес навлизаме в един наистина детайлен анализ на психологически изследвания върху позитивната интелигентност. И искам да започнем директно с една много интересна метафора. За едно 12-годишно момче. Сещам се. То чете някаква илюстрирана книга за древногръцките митове и попада на легендата за цар Сизиф. Лесно можем да си представим този образ, нали? Един бивш могъщ владетел, който с нечовешки усилия бута огромен, изключително тежък камък по един много стръмен хълм. Точно така. Мускулите му треперят, пота се стича по лицето му, той стига почти до самия връх. И точно когато победата изглежда сигурна, камъкът просто се изплъзва. Абсолютно. Изтъркулва се чак долу в самото подножие на хълма. И цялото това мъчение започва абсолютно от начало. Като малко дете, човек би си казал, че това е най-ужасяващото възможно наказание. Факт. Но по-късно, когато започнем да анализираме поведението на възрастните, осъзнаваме нещо доста стряскащо за ежедневието ни. Че в много аспекти от живота човечеството изобщо не се справя много по-добре от Сизиф. Нека помислим за новогодишните обещания. Защо почти всички са напълно забравени до началото на февруари? Или защо толкова много диети завършват с онзи прословут йо-йо ефект, при който свалените с толкова лишения килограми се връщат двойно. Да, двойно. Или дори в корпоративния свят. Онези скъпи семинари, на които се преподават нови лидерски умения, които обаче невероятно бързо отстъпват място на старите, удобни навици. Точно така. Екипният дух след един дълъг, сплотяващ уикенд се изпарява само за броени дни, след като хората се върнат обратно в офиса. Очарователното тук е коренът на целия този проблем. Мъчението всъщност е изцяло самопричинено. Добре, но тук възниква един резонен въпрос. Как така самопричинено? В смисъл, никой не иска умишлено да се провали на диетата си или да съсипа екипа си. На съзнателно ниво категорично не. Но истината е, че не съществуват външни богове, които да бутат камъка надолу, докато ние се опитваме да го изкачим. Разбирам. Проблемът се крие в това, че човешкият ум е едновременно най-добрият приятел и най-лошият враг на човека. Онези искрени усилия за подобряване на представянето, за постигане на щастие или за изграждане на нови навици не пропадат заради липса на воля, мързел или просто лош късмет. А заради какво тогава? Те пропадат заради вътрешен саботаж. Значи, умът, който задава целите, е абсолютно същият ум, който тихомолком ги разрушава. Точно така. И често това става напълно несъзнателно. Ами мисля, че целта на нашия анализ днес е точно да разнищим какво представлява позитивната интелигентност, нейният коефициент, познат като PQ, и най-важното как хората могат трайно да променят този баланс на силите в собствения си ум, за да спрат да бъдат своя собствен Сизиф. Съгласна съм. И за да разберем как работи това, първо трябва да дефинираме какво е коефициент на позитивна интелигентност. Да го чуем! Най-просто казано, това е процентът от времето, през което умът действа като приятел, спрямо времето, когато действа като враг и активно саботира. Скалата е от 0 до 100. Ако някой има PQ резултат от 75, това означава, че умът му служи и му помага 75% от времето, а през останалите 25 работи активно срещу него. А какво става с времето, когато просто си почиваме или не мислим за нищо конкретно? Периодите, в които умът е в напълно неутрално състояние, просто не се вземат предвид в това уравнение. Фокусът е изключително върху активното, позитивно или негативно действие на съзнанието. Нека го приложим в практиката, защото проучванията дават един много ясен пример от реалния живот. Когато умът напомня на човек, че утре има изключително важна среща и трябва да се подготви добре, той определено действа като приятел. Това е полезна превантивна функция. Но какво се случва, когато същия този ум събуди човека в 3 часа през нощта? О, класическия среднонощен сценарий. Да. Сърцето започва да бие учестено, а мислите се въртят в един безкраен, изтощителен цикъл от тревоги. От рода на «какво ако се изложа?»,
Какво ако забравя презентацията? Какво ако ме уволнят заради тази грешка? Абсолютно. Точно така. Защото, очевидно, 3 часа през нощта е абсолютно идеалното време да преосмислиш цялата си кариера или онзи безкрайно неудобен разговор от преди 5 години. Нали? Да, все едно това ще реши и проблема. В този момент умът категорично действа като враг. Никой истински приятел в реалния свят не би се обадил по телефона в 3 през нощта, само за да причини подобно безполезно страдание и паника, без да предлага абсолютно никакво конструктивно решение. Тази разлика между полезното напомняне и паниката в 3 сутринта реално определя качеството на живота и ефективността. И тук стигаме до една изключително шокираща статистика от невронауката и психологията. Слушам те. Числото 75, което споменахме преди малко, не е просто някаква случайна стойност в скалата. То е критична повратна точка. Какво точно се случва на тази граница от 75? Изследванията показват, че когато PQ е над 75, хората биват буквално издигани от вътрешната динамика на ума си. Създава се възходяща спирала. Тоест, позитивното води до още позитивно. Точно така. Позитивността генерира повече креативност, хората вземат по-добри решения, което от своя страна генерира още повече позитивност и увереност. Но когато коефициента падне под тази граница, се получава ефекта на нисходящия водовъртеж. Човек е постоянно дърпан надолу от вътрешното триене, съмненията и стреса. Предполагам, че голяма част от обществото не успява да премине тази бариера. Проблемът е много по-сериозен, отколкото повечето хора предполагат. 80% от хората и дори цели работни екипи остават под тази критична граница. 80%? Да. Това е и основната причина толкова много талантливи хора да не достигат истинския си потенциал. Тяхната жизнена енергия просто изтича в една постоянна, невидима борба с самите себе си. За да стане напълно ясно колко разрушително може да бъде това вътрешно триене, в изследванията се описва историята на един студент от Станфорд, която е невероятно показателна. О, да, сещам се за тази история. Той посещава клас по междуличностна динамика. Това е един много специфичен курс, в който студентите сядат в кръг и основното правило е да бъдат напълно автентични и откровенни един с друг, без абсолютно никакви социални филтри. Това са едни от най-трудните психологически експерименти за участниците. Изисква се огромна уязвимост. Абсолютно. И в един момент един от студентите се обръща към разказвача с известно притеснение и му споделя, че постоянно се чувства съден от него. Реакцията първоначално е много цивилизована. Разказвачът любезно благодари за обратната връзка, но вътрешно... Вътрешно нещата стоят по съвсем друг начин. Точно. В ума си той веднага отсича. Ами, разбива се, че те съдя, ти си най-големият губещ в тази група. И това не свършва до тук. След това втори човек от кръга му казва същото. После трети, четвърти. И при всяко следващо изказване, умът му продължава мислено да поставя етикети на тези хора. Нарича ги губещи и напълно отхвърля думите им. Това продължава, докато не идва ред на човека, който седи до него. Човекът, на когото разказвача всъщност се възхищава най-много в цялата стая. И какво се случва тогава? Този, със студент, става с видимо отвращение и се премества чак на другия край на стаята. Какво е провокирало толкова крайна реакция? Заявил е, че също се чувства съден. Уточнила е, че е съден позитивно, усещала е, че е поставен на пиедестал, но по начин, който отново го притиска и изобщо не му позволява да бъде истински човек с недостатъци. И точно този момент, това честно и страстно изразяване на емоция, успява да пробие дебелата защитна броня на разказвача. И тогава идва прозрението за опустошителната сила на така наречения вътрешен съдник. Когато човек цял живот е филтрирал света през това съдене, категоризирайки абсолютно всичко и всички като добри или лоши, той всъщност се опитва да контролира средата, за да се чувства в безопасност. Което ни отвежда към един много интересен феномен, познат като облогът в Станфорд. Да, това е чудесен пример за илюстрация. Нека си представим един хипотетичен човек, който е решил да промени живота си из основи. Направил е новогодишно обещание да отслабне, инвестирал е сериозна сума, за да заведе екипа си на скъп ретрит за сплотяване и лично е преминал интензивен двудневен семинар за лидерство и емоционална интелигентност. Това е профилът на човек, който прави всичко по учебник, за да постигне развитие. Точно така. След това към аудиторията се задава въпроса: една година по-късно, колко от тези промени смятате, че са се запазили? И хората буквално трябва да заложат в парите си на този отговор.
Изумителното е, че 90% от хората се обзалагат, че всички телепромени са се изпарили. И най-важното в случая е, че те са абсолютно прави. Статистиката сочи, че шансът за траен успех при такива мащабни инициативи за промяна е едва 1:5. Но защо се получава така? Защо толкова много усилия водят до толкова слаб резултат? Една от най-добрите метафори за този процес е следната. Опитите за повишаване на успеха и щастието по този начин са все едно човек да положи огромен труд, за да засади красива нова градина. Избира най-хубавите цветя, подготвя внимателно почвата, полива ги всеки ден. Но същевременно остава вътре дузина гладни охлюва да се разхождат напълно на свобода. Какво ще се случи с градината? Съвсем логично, тя ще бъде унищожена отвътре. Точно това правят тези вътрешни гласове с човешките усилия. Тези охлюви всъщност са саботьори. Това е ключово понятие, което трябва да изясним. Добре, но ако тези саботьори са толкова вредни и буквално изяждат собствения ни потенциал, защо изобщо съществуват в ума ни? Не би ли трябвало еволюцията да се погрижила да ги премахне? Напротив, еволюцията ги е запазила с причина. Саботьорите са универсален феномен. Всеки човек на планетата има саботьори. Без изключение. Без изключение. Те се развиват в много ранно детство и тяхната първоначална цел е изцяло позитивна. Те трябва да помогнат на едно малко, уязвимо дете да оцелее физически и емоционално в един свят, който често изглежда непредсказуем и плашещ. Те са нашите ранни защитни механизми. Значи те буквално ни спасяват, когато сме деца. Продължават да живеят в ума. Съществуват 10 основни вида саботьори. Съдникът, за когото вече говорихме, е главният сред тях. Той е абсолютният майстор на саботажа. А кои са другите? Нека разгледаме поне още един или два, за да разберем как оперират. Разбира се. Ето нещо много коварно. Най-опасните саботьори са тези, които успешно убеждават човека, че всъщност му помагат. Нека вземем угодника. Това е вътрешен глас, който непрекъснато кара човека да търси външно одобрение, като винаги поставя нуждите на другите пред своите собствени. Звучи като нещо, което обществото поощрява. Точно там е уловката. Той се маскира като доброта, като емпатия, но в действителност води до пълно изтощение и едно много дълбоко скрито негодование към другите. А какво ще кажем за свръхактивния? Предполагам, че този саботьор е изключително популярен в съвременния корпоративен свят. О, да! Той обвързва самооценката на човека изцяло и единствено с неговите постоянни постижения. Маскира се като двигател на успеха, като здравословна амбиция. Но реално ли позволява на човека никога да се наслади на постигнатото? Никога. Винаги има следваща цел, следващ върх за покоряване. Тези саботьори се маскират като гласа на разума, като перфекционизъм, който носи успех, или като бдителност, която предпазва от грешки. Значи ние ги пазим и ги слушаме, защото си мислим, че те са причината за нашите успехи, докато истината е, че ние успяваме въпреки тях. Точно така. Но за щастие има и алтернатива. В психологическите анализи се въвежда антиподът на тези саботьори, който се нарича мъдрецът. И само да уточним за всички, това не е някаква мистична фигура или гуру, живеещ в Хималойска пещера. Със сигурност не. Мъдрецът е онази дълбока, спокойна и центрирана част от човешкия ум, която присъства във всеки един от нас. Разликата е в перспективата. Мъдрецът вижда абсолютно всяко предизвикателство, дори и най-болезненото или трудното, като подарък или като възможност за растеж. Което случи, честно казано, малко трудно за вярване, когато човек е в средата на сериозна криза. Как точно оперира този мъдрец? Като използва своите 5 велики сили, и те звучат много естествено и приложимо. Първата е способността да се изследва с чисто любопитство, без абсолютно никакво осъждане. Когато си любопитен, ти не се страхуваш, ти просто търсиш отговори. Да, това има смисъл. Втората сила е емпатията. Както към себе си, когато допуснеш грешка, така и към другите. Третата сила е иновацията. Нали така? Това означава да намираш нестандартни пътища, вместо да се въртиш в омагьосения кръг на саботьора, който ти казва, че има само един правилен начин. Четвъртата сила е навигирането според дълбоките истински ценности на човека, като вътрешен компас в буря. Точно така.
И петата сила е предприемането на решителни действия. Но тук разликата е критична. Тези действия се предприемат с ясен ум, напълно лишени от страса, паниката и драмата на саботьорите. Действаш, защото трябва да се действа, а не защото си воден от страх. Добре, стигаме до, може би, най-важния въпрос. Как реално се случва този преход? В смисъл, как човек спира да слуша съдника и започва да използва мъдреца? Решението се крие в 3 много конкретни и свързани действия. Първото е отслабването на саботьорите. И тук е важно да отбележим, че отслабването не става чрез директна битка с тях. Битката само ги подхранва. Тоест, не трябва да се караме с вътрешния си глас. Абсолютно не. Отслабването става чрез простото им наблюдаване и назоваване в момента, в който се появят в ума. Второто действие е подсилването на мъдреца, което означава съзнателен достъп до тези 5 сили, които току-що изброихме. А третото действие е, може би, най-изненадващото. Изграждането на физическите мускули на мозъка, които отговарят за PQ. Защото буквално става въпрос за създаване на нови невронни пътеки в главата ни. За да илюстрираме как работят тези 3 стратегии в реалния свят, историята на един главен изпълнителен директор на име Дейвид е изключително точна. Какво се случва с Дейвид? Дейвид е много успешен предприемач. Компанията му става публична, излиза на борсата, всичко изглежда прекрасно. Но скоро след това започва да губи сериозни пари. Напрежението става огромно. Дейвид спира да спи, събужда се в познатите ни 3 часа сутринта, облям в пот и умът му започва да препуска извън контрол. Да, познатия сценарий. За да разбере какво се случва, той решава да запише всички мисли, които минават през главата му в онзи момент. Генерира списък от 20 отделни мисли. И предполагам, че процентът на наистина полезните мисли е бил минимален. Точно така. Когато ги анализират на следващия ден, се оказва, че само 3 от тях могат да бъдат класифицирани като полезни. Например, напомняне да насрочи важна среща с инвеститорите или да говори с отдела по човешки ресурси. Но нека бъдем реалисти. Дори и тези 3 мисли не носят абсолютно никаква полза в 3 часа през нощта. Никой не насрочва срещи тогава. Те просто разрушават съня му. Абсолютно. А останалите 17 мисли са били чист, неподправен саботаж. Страх, че борда ще го уволни, ужас, че ще загуби социалния си статус, голямата си къща, луксозните автомобили. Изтезавал се и със съжаление за минали грешки. Защо не е уволнил на време грешния човек? Защо не е реагирал адекватно на пазара? Това е класически учебникарски случай на пълно превземане от страна на съдника. Умът е превключил изцяло в режим на оцеляване. И тъй като съдникът на Дейвид е бил изключително упорит и отказвал просто да си тръгне, решението, което намират, е направо гениално в своята простота. Решават да превърнат този вътрешен враг в личен фитнес инструктор. Звучи странно. Как работи това на практика? Подходът е следният. Всеки път, когато съдникът се появи с агресивна мисъл от типа на «Как можа да объркаш това? Какъв провал си?», Дейвид спира да влиза в спор с тази мисъл. Вместо това, той използва самата поява на мисълта като спусък, като напомняне да тренира мозъка си за точно 10 секунди. Тези 10-секундни тренировки се състоят в съзнателно насочване на цялото внимание към чисто физически усещания. Например. Дай ми някакъв конкретен пример. Например, поемане на няколко много дълбоки вдишвания и фокусиране върху движението на гърдите. Или съзнателно мърдане на пръстите на краката, усещайки всеки един от тях. Или пък бавно триене на върховете на пръстите на ръцете един в друг, усещайки релефа на самата кожа. Разбирам. Това е изключително ефективно от неврологична гледна точка. Когато насочиш вниманието си към физическо усещане, това незабавно премества кръвообращанието и активността от зоните на мозъка, отговарящи за оцеляването и стреса, към зоните на мъдреца, които отговарят за спокойствието и фокуса. Така със всяка своя следваща атака, съдникът всъщност е помагал на Дейвид да става по-силен. Да, буквално го тренирал. И така, какво означава всичко това? Според мен, това напълно разбива един от най-популярните и дълбоко вкоренени митове в съвременното общество. Митът, че хората трябва да работят изключително упорито, да страдат, да се борят с зъби и ногти, за да успеят. И чак тогава, някъде в неопределеното бъдеще, когато стигнат заветния връх, ще бъдат щастливи. Точно така. Науката за тази тема доказва диаметрално противоположното.
повишаването на позитивната интелигентност води едновременно до щастие и по-добро представяне тук и сега, а това по-добро представяне от своя страна генерира по-голям успех. Да, успех без щастие е напълно възможен при ниско PQ. Светът е пълнен с много успешни, но дълбоко нещастни и хронично стресирани хора. Но истинския, пълният човешки потенциал се отключва единствено чрез високо PQ, където успехът и вътрешния мир вървят ръка за ръка. Което е несравнимо по-добър вариант от безкрайното бутане на камъка. Определено. И това повдига един важен въпрос, върху който си струва да се разсъждава малко по-дълбоко. Слушам. Щом тези вътрешни гласове, тези вездесущи саботьори, са били създадени в ранното ни детство с една единствена, благородна цел да ни предпазят от един страшен, голям и непознат свят, какво би станало, ако просто спрем да се борим с тях? Интересна перспектива. Войната изтощава. Какво би станало, ако вместо да ги мразим, просто им благодарим искрено за дългогодишната им служба, признаем, че вече сме възрастни и можем да се справяме сами, и нежно ги пенсионираме? Колко огромно, неподозирано количество жизнена енергия и креативност ще се освободи в мига, в който тази изтощителна вътрешна война най-накрая приключи. Нека директно да продължим с нещо, което, има потенциала буквално да преобърне начина, по който преживяваме ежедневието си. Да, това е ключов момент. Вече разгледахме онези вътрешни гласове, които ни саботират постоянно. Но сега предстои да навлезем в същинското решение. Точно така. Перспективата на така нареченият мъдрец и неговите 5 суперсили. Преди обаче да ги разнищим една по една, трябва да се спрем на едно твърдение от концепцията, което аз лично намирам за меко казано стряскащо. Знам на къде биеш. Твърдението е, че абсолютно цялото емоционално страдание, което човек изпитва, Да, цялото. тревожност, стрес, гняв, вина, всичко това е изцяло само генерирано. И тук си казвам, чакай малко. Ако някой изгуби работата си или премине през тежка раздяла, това твърдение предполага, че външното събитие не причинява болката. Звучи малко като обвинение към човека, който вече страда. Разбирам напълно защо звучи така. На пръв поглед изглежда като класическо обвиняване на жертвата. Но виж сега, това, което откриваме тук, е едно много тънко, но фундаментално разграничение. Разграничение между какво? Между първичната, чисто физическа или ситуационна болка и емоционалното страдание. Значи болката е неизбежна. Ако докоснеш гореща печка, изпитваш болка. Което е полезен сигнал. Точно. Показва, че нещо не е наред. Ако загубиш работата си, нормално е да изпиташ шок, тъга. Но страданието, онова дълготрайното, изтощителното, то започва буквално секунда по-късно. Когато вътрешните саботьори поемат контрола. Именно. Те започват да шепнат разни неща от сорта на «никога няма да си намериш друга работа», «ти си пълен провал», «всички ти се смеят». Този непрекъснат вътрешен монолог е машината, която генерира тревожността. И тези саботьори ни лъжат, нали? Убеждават ни, че тази паника ни е жизнено необходима, за да оцелеем. Да, това е голямата лъжа, че без стрес няма да се справим с проблема. Тоест, превръщаме една локализирана криза в безкрайен филм на ужасите в собствената си глава. Склонни сме да реагираме на леко задръстване сутрин по абсолютно същия начин, по който праисторическите ни предци са реагирали на съблезуб тигър. Буквално. Сърцебиене, потене, пълен ужас. Ужас, че закъсняваме с 5 минути за среща. Тази биологична реакция е в самата основа на проблема. Мозъкът ни е еволюирал да търси заплахи. Негативността е просто вграден механизъм за оцеляване. Но алтернативата тук е, че всяко предизвикателство може да бъде посрещнато много по-ефективно чрез състоянието на мъдреца. Което не е някакъв сляп, токсичен позитивизъм, доколкото разбирам. Не, категорично не. Мъдреца вижда проблема кристално ясно. Просто отказва да бъде управляван от страха.
Оперира от състояние на спокойствие и една много тиха, заземена решителност. И прави това чрез тези 5 специфични суперсили, които споменахме. Нашата мисия днес е да ги разгледаме в детайли. И тук стигаме до същината. Как се изгражда това състояние, когато сме под напрежение? Първата степка, или първата суперсила, е емпатията. Състраданието към себе си и към другите. Да, И тук веднага се сещам колко често в ежедневието, когато се допусне някаква грешка, примерно, изпращаш поверителен имейл на грешния човек. класика. Ужас е. Първата реакция е една жестока, почти безпощадна самокритика. Вътрешният глас става на един проклет малък трол, който непрекъснато натяква как можа да си толкова некомпетентна, как можа да го направиш, защо сме толкова склонни да се нападаме сами. И честно казано, не е ли емпатията просто едно хубаво оправдание за мързел? Това е може би най-опасният мит за състраданието към себе си. Убеждението, че ако не се бичуваме психически, ще станем напълно безотговорни. Да, че ще си свалим стандартите. А всъщност е точно обратното. Самокритиката е реакция на оцеляване, която напълно блокира растежа. От невробиологична гледна точка, когато този вътрешен критик започне атаките, той активира амигдалата. Центъра на страха в мозъка. Точно. Тялото се залива с кортизол, адреналин и в това състояние човек буквално излиза от така наречения прозорец на толерантност. Чакай, нека се спрем на този термин за момент, защото е много важен. Какво точно представлява този прозорец на толерантност? Как се усеща физически, когато сме извън него? Защото всички сме имали онзи момент, в който умът просто блокира. Значи, прозорецът на толерантност е онази оптимална зона на нервната система, в която можем да функционираме нормално. Вътре в него можем да учим, да слушаме, да мислим рационално. Но когато сме извън него, заради паника, преминаваме в режим бий се, бягай или замръзни. И физически това е онова тунелно зрение. Да, тунелно зрение, плитко дишане, не можеш да се фокусираш върху нищо друго, освен върху самата заплаха. Затова емпатията не е просто някаква мила мисъл. Тя е биологична необходимост. Тя активира парасимпатиковата нервна система, Която действа като спирачка за стреса. именно много силно визуално упражнение за това, което намирам за поразително. Нека си представим едно малко крехко дете. То току-що е сгрешило нещо, ударило се и тича насреща ни. Никой нормален човек не би го посрещнал с подигравки. Не би започнал да му крещи: нали ти казах, сам си виновен, че си толкова непохватен. Абсолютно недопустимо би било. Първата инстинктивна реакция е да го прегърнеш, да го утешиш. И големият въпрос е, защо тогава отказваме това основно състрадание на самите себе си? Ние буквално крещим на вътрешното си дете всеки божи ден. Защото сме обучени така. Вярваме, че само наказанието е пътят към съвършенството. Но истината е, че емпатията връща ума обратно в онзи прозорец на толерантност, успокоява емоционалната буря. Едва когато престанем да бъдем собствените си екзекутори, можем да погледнем реалността обективно. Което естествено ни прелива към следващата суперсила – изследването. Точно така. Добре, да кажем, че сме успели да успокоим нервната система, сърцебиенето се е забавило, не се мразим чак толкова активно в този момент. Какво следва? Защото реалният проблем, този грешен имейл, все още стои на масата. Изследването е описано като способността да открием това, което реално е, без филтрите на паниката. Да, да видим фактите. Но ако крайният срок изтича, как точно едно, цитирам, непредубедено любопитство ще свърши работата? Не звучи ли твърде пасивно? Звучи пасивно само ако объркаме агресията с ефективност. Виж, ако се вгледаме в навиците си, ние често сме заклещени в една хамстърска въртележка. Въртележка от стари реакции. Появява се проблем, стресираме се, реагираме първосигнално, опитваме се да наложим контрол чрез груба сила или просто бягаме. Любопитството е суперсила, защото прекъсва точно тази примка. Измества фокуса към дълбокото наблюдение. Тоест, вместо да се борим с зъби и ногти да променим ситуацията веднага, ние просто я анализираме, като учен в лаборатория. Точно така. Започваме да се питаме какви са голите факти пред мен, без емоционалната им окраска. Какво точно се случва? Какво движи от срещната страна, ако има конфликт? Което измества мозъка от защита към откривателство.
Ние сме емоционално слепи, когато сме ядосани. Любопитството премахва тази слепота. Виждаш ситуацията кристално ясно, дори да е неприятна, но без да добавяш онзи тежък пласт от мисли като «край, обречен съм». Значи, спираме да се борим с реалността и просто я наблюдаваме. И тук идва момента, в който осъзнаваме, че старите ни начини за справяне вече не работят. Утвърдените алгоритми се оказват безполезни пред новия проблем. Да, там вече блокираме. И логично стигаме до третата суперсила – иновацията. Ако изследването открива това, което е, то иновацията създава това, което не е. Как мъдрецът прави това по-различно от паникьосания ум, който просто хвърля случайни решения към стената и се надява нещо да залепне? Разликата е в когнитивната гъвкавост. Науката категорично показва, че префронталният кортекс, тази част от мозъка, отговорна за креативността, буквално изключва, когато сме под стрес. Защото стресът стеснява фокуса само върху заплахата. Абсолютно. Можеш да измислиш гениален нов продукт или изход от семейна криза, докато умът ти крещи, че си в смъртна опасност. Когато мъдрецът поеме контрола чрез иновацията, умът най-после е свободен да експериментира. Има една много интересна техника тук, взаимствана от импровизационния театър. Подходът «да» и. О, да, изключително ефективна. Вместо веднага да отхвърляме нестандартните мисли с «да, но това няма да проработи», ние надграждаме върху тях. Това означава ли, че трябва да позволим появата на напълно абсурдни алтернативи, без никаква цензура в началото? Абсолютно задължително е. Саботьорът е най-строгият възможен цензор. Той убива всяка нестандартна мисъл в зародиш, защото го е страх от провал. Мъдрецът обаче има една дълбока вяра, че решение винаги съществува. Дори и да не го виждаме в момента. Самото убеждение, че изход има, отваря съзнанието. Започваш да генерираш обем от решения, колкото и налудничави да са. Защото често най-непрактичната мисъл съдържа ядрото на гениалния подход. И това се случва само когато сме водени от порив за развитие, а не от страх. Това е просто брилянтно. Иновацията не е просто вроден интелект, а управлявано емоционално състояние. Много точно казано. Но нека преминем към следващия етап. Вече сме спокойни, разбрали сме фактите, генерирали сме няколко нестандартни решения. Сега трябва да изберем по кой път да поемем. Трудната част. И тук се намесва четвъртата суперсила, която лично за мен е най-отрезвяваща в дългосрочен план. Навигирането. Използването на вътрешния компас. В днешно време сме буквално заляти от безброй възможности. Информационен шум от всякъде. Социален натиск, очаквания от семейството, реклами, които ни диктуват как изглежда успешният живот, как изобщо се чува този компас в целия този шум. Изключително лесно е да се пуснем по течението и да правим избори, които са супер престижни на хартия, но ни оставят празни отвътре. Това е същинска епидемия днес с постигането на цели, които всъщност не са нашите. Навигирането е точно тази способност да избираме пътя си въз основа на постоянен компас. И в него няма нищо мистично или езотерично. Изграден е от най-дълбоките ни ценности, нали? Да, от онова, което реално ни дава смисъл. Всеки ден сме изправени пред хиляди микрорешения, така наречените точки на избор. Дали да реагирам с гняв на този коментар или с търпение? Дали да приема повишението, което значи 80-часова работна седмица, или да запазя времето за семейството си? Тоест, компасът не е само за грандиозните житейски кръстопътища. Използваме го и за малките ежедневни навигации. Именно за тях. Когато избираме, мъдрецът ползва един специфичен филтър. Пита се, в края на живота ми, когато погледна назад към този момент, кой избор ще уважавам повече? Коя постъпка е в съзвучие с мен самия? Саботьорът винаги ще избере пътя на егото, на доказването пред другите или просто бягството от дискомфорта. Мъдрецът избира пътя на смисъла. Когато правиш такива избори стъпка по стъпка, това ти гарантира дългосрочно удовлетворение. Принципът на малките корекции на курса, които променят цялата дестинация. Всичко това звучи като невероятно дълбока вътрешна работа. Но и тук има едно голямо «но». Само да чувстваме емпатия, да изследваме и да знаем ценностите си, не е достатъчно. Ако не последва действие. Точно така. Често изпадаме в парализа от анализ. Знаем какво трябва да се направи, но отлагаме до безкрай. Или пък се хвърляме в хаотични действия от чиста паника.
Така стигаме до петата суперсила – активирането. Активирането е решителното действие. Преминаването в офанзива, но по коренно различен начин. Тук правим фундаментално разграничение между агресивната сила и истинската, заземена мощ. Каква е разликата? Когато действаме, тласкани от саботьорите си, например от страх за срока или от гняв към конкуренцията, ние ползваме мръсно гориво. Тази сила изисква огромна енергия, изтощителна е, оставя разруха след себе си, разбити нерви, бърнаут. Може и да свършим работата, но цената е жестока. Все едно да форсираш двигател на кола, докато си натиснал спирачките. Движиш се, но всичко пуши и се разпада. Страхотна аналогия. Активирането чрез мъдреца е чисто гориво. То е истинска мощ, като фокуса на майстор по бойни изкуства. Тихо, заземено, изключително стабилно. И се случва без съпротива, предполагам. Да, защото предходните 4 стъпки са изпълнени. Успокоили сме емоциите с емпатия, изследвали сме фактите без илюзии, създали сме иновативен подход и сме сверили компаса. Тогава действието идва напълно естествено. С ясно намерение и без вътрешна борба. Цялата енергия отива в самото действие. Забележително е как тези 5 стъпки се надграждат една на друга. Ако трябва да синтезираме това пътешествие в човешката психология, всички ние носим този огромен резервоар от сили вътре в себе си. Просто сме забравили как да го ползваме. Да, обучени сме от обществото и от собствените си страхове да разчитаме на грешните инструменти. Не се нуждаем от къмшика на стреса или от самокритиката, за да сме успешни. Мъдрецът ни предлага много по-здравословен път. Това е преход от реактивен живот към живот с намерение. И ако се замислим върху мащаба на това, бих искал да предложа една финална провокация. Слушам те. Досега си говорихме как тази перспектива трансформира личния живот и кариерата. Но какво би станало, ако приложим същия подход към глобалните кризи? Нека си представим общество или лидерство, което отказва да бъде управлявано от саботьорите на паниката и разделението. Това е изключително мащабна мисъл. Представи си какви решения за климата, икономиката или социалните неравенства бихме могли да изградим, ако започнем да навигираме бъдещето си не през страх, а през тихата, състрадателна мощ на мъдреца. Перспектива, която наистина отваря съзнанието и показва колко далеч може да стигне едно толкова лично преобразяване. Огромен потенциал се крие в това просто да спрем за секунда, да забележим вътрешната си реакция и съзнателно да изберем различен път. Да продължим направо с онзи много интригуващ въпрос, който толкова често възниква в ежедневието ни. Защо толкова лесно губим равновесие при най-малките трудности? В смисъл, всички познаваме това усещане. Абсолютно. Денят започва чудесно, но едно съвсем дребно нещо се обърква. Примерно разлято кафе върху ризата. Или пък неочаквано задръстване по пътя за работа. Или леко критичен, дори небрежен коментар от колега. И това буквално преобръща настроението ни за часове напред. Изведнъж сме в режим на защита, сърцето се ускорява, умът започва да превърта негативни сценарии. Защо изобщо се случва това? Краткият отговор е, защото сме жертва на собствената си еволюция. Отговорът се крие много дълбоко в човешката биология. По-специално в това, което в психологията и неврологията наричаме мозък на оцеляването. Мозък на оцеляването? Точно така. Когато говорим за него, визираме най-примитивните структури в главите ни. Това са мозъчния ствол и лимбичната система с особен акцент върху амигдалата. Тяхната единствена, буквално фундаментална функция в продължение на милиони години е била да гарантират физическото ни оцеляване. Да ни пазят живи. Да, тази система е създадена да бъде параноична. Тя сканира околната среда всяка милисекунда за потенциални заплахи.
Проблема обаче е, че днес много рядко ни гонят съблезоби тигри. Факт. Живеем в една относително безопасна среда, но тази древна алармена система сякаш не е получила софтуерния апдейт за съвременния свят. Ами тя наистина не е. Тя не прави разлика между реална, живото застрашаваща опасност и един имейл с главни букви от недоволен клиент. И резултатът е това, което често се нарича отвличане от амигдалата, нали така? Абсолютно точно. Системата за оцеляване буквално превзема съзнанието. Тя изключва логическото мислене и ни тласка към автоматични реакции. Реакции на стрес, тревожност, гняв или бягство. Дори когато става въпрос за абсолютно банални битови ситуации. И докато сме в този режим, ние сме реактивни. Не сме креативни. Губим перспектива напълно. За да противодействаме на това състояние на постоянен фонов стрес и да излезем от този изтощителен автопилот, трябва съзнателно да събудим една съвсем различна част от нашата нервна система. И тук всъщност въвеждаме концепцията за PQ мозъка. нека само да уточним този термин за момент, защото мисля, че е ключов за днешният анализ. Да, разбира се. Когато казваме PQ, всъщност говорим за коефициента на позитивна интелигентност. Това е способността на нашия ум да работи за нас, а не против нас. И докато мозъкът на оцеляването е базиран в лимбичната система, този PQ мозък е свързан предимно с средния префронтален кортекс и определени зони в дясното полукълбо. Това са онези центрове, които отговарят за емпатията, за висшата логика, за емоционалната регулация, изобщо за онова спокойно и ясно виждане на голямата картина. Разликата между двете системи е огромна. Мозъкът на оцеляването крещи: има проблем, паникьосвай се. Докато префронталният кортекс казва: има проблем, нека видим каква е възможността тук и как да го решим спокойно. Но това, което прави нещата наистина предизвикателни, е подходни към този позитивен център. В какъв смисъл? В смисъл, че хората сме свикнали да мислим, че интелектуалното разбиране на даден проблем е напълно достатъчно. Смятаме, че ако прочетем една статия за управление на стреса, вече сме защитени. Но това е илюзия. Точно както физическото тяло се нуждае от редовни и повтарящи се тренировки, за да бъде силно и издръжливо, така и този специфичен център в съзнанието се нуждае от целенасочено изграждане на мускули. Тази аналогия с фитнеса е много полезна, защото превръща една абстрактна психологическа концепция в нещо много измеримо. Точно така. Ако искаме да развием бицепсите си, отиваме в залата, вземаме гирите и започваме да правим повторения. Няма как да развием мускул само като четем книги за вдигане на тежести. Еквивалентът на това вдигане на гири за нашия ум е така нареченото PQ повторение. Но нека разгледаме механиката на това действие. Какво точно представя едно такова ментално повторение? Дефиницията е изключително прецизна и същевременно звучи почти абсурдно просто. Слушам те. Едно PQ повторение означава да пренасочим цялото си внимание към физическото си тяло и към едно от петте ни сетива за минимум 10 секунди. Времево това се равнява приблизително на 3 дълбоки, напълно осъзнати вдишвания и издишвания. Това е всичко. 10 секунди. 10 секунди, в които сме напълно потопени в физическата реалност на настоящия момент, вместо да бъдем погълнати от безкрайния вътрешен монолог на ума си. Тук обаче винаги се появява един напълно резонен скептицизъм. 10 секунди дишане. Звучи като поредния банален съвет от брошура за спа-център. Защо точно този 10-секунден прозорец е толкова критичен? Разковничето всъщност е в невропластичността. Точно. Когато насочим съзнанието си толкова интензивно към едно физическо усещане, ние създаваме своеобразен къс съединител в мозъка. Това просто действие изисква много специфичен вид фокус. И този фокус автоматично прекъсва захранването на онова непрекъснато умствено бърборене. Онзи глас, който постоянно съди, тревожи се за бъдещето или преживява отново минали грешки. Да. Чрез този физически фокус, ние буквално принуждаваме кръвта и електрическата активност да се пренасочат. От амигдалата директно към префронталния кортекс. Това е много важно да се разбере. Това не е просто философия. Това е твърда невробиология.
Изследванията с ядрено-магнитен резонанс показват ясно, че всяко пренасочване на фокуса променя архитектурата на мозъка. Има едно златно правило в неврологията. Невроните, които се активират заедно, се свързват заедно. Когато правим тези повторения, ние изграждаме нови невронни пътеки. С времето те стават все по-плътни и проводими. И най-важното, тези пътеки остават активни дори след като вече не сме фокусирани върху самото упражнение. Това е напълно аналогично на мускулите в тялото. Те остават силни и тонизирани. Точно. Остават способни да поемат тежест дълго след като сме излезли от фитнеса. Има и още един голям бонус. Докато стимулираме тези позитивни центрове, ние едновременно отслабваме връзките в мозъка на оцеляването. Колкото повече тренираме позитивния мускул, толкова по-тих и слаб става гласът на стреса. След като вече разбираме тази механика, веднага възниква въпросът за приложението. Защото всички живеем в реалния свят и най-голямото ни предизвикателство е справянето с този вездесущ автопилот. Прекарваме огромна част от деня си физически на едно място, но умствено напълно другаде. О, да, непрекъснато. Шофираме към работа, но в главата си вече водим въображаем агресивен спор с шефа. Мием чинии, но планираме утрешните задачи. Затова е брилянтно, че не се изисква да отделяме допълнително време от и без това претъпканите си графици, за да правим тези повторения. Можем да използваме най-баналните всекидневни рутини. Става въпрос единствено за промяна във фокуса. Практичността е ключова тук. Нека вземем неуниверсалния пример, който се разглежда. Миенето на зъби. Това са 2 минути всяка сутрин и всяка вечер. Обикновенно през тези 2 минути умът ни е навсякъде другаде, но не и в банята. Ние сме в списъка с задачи, в новините, които току-що сме прочели, или в тревогите за предстоящия ден. Така е. Но как да превърнем това в фитнес за мозъка? Вместо да оставяме ума да скача неконтролируемо, пренасочваме цялото си внимание към самото действие. Фокусираме се върху вибрациите на четката. Усещаме текстурата на косъмчетата по венците си. Вдишваме съзнателно аромата на мента от пастата за зъби. Вслушваме се в пукането на малките мехурчета в устата си. Звучи като медитация в движение. Буквално е това. Ако човек успее да задържи това ниво на детайлно сензорно внимание само за 10 секунди, преди ума отново да се разсеи, честито, току-що е направил едно успешно PQ повторение. Това е чудесен пример за битова рутина. Но материалите, които разглеждаме днес, обръщат внимание и на ситуации, в които тялото ни вече е подложено на физическо усилие. Като спорта, например. Да. И тук забелязах едно много интересно противоречие с масовата култура. Когато хората отидат във фитнеса или бягат в парка, инстинкта им е да си сложат шумопотискащи слушалки, да пуснат някой интересен разговор или силна музика и буквално да се опитат да избягат от дискомфорта на физическото усилие. Целта им е да изключат. Да се разсеят. Точно така. Но методът за изграждане на префронталния кортекс изисква точно обратното. Нали? Абсолютно. Това е разликата между изключването и пълното присъствие. Когато се опитваме да избягаме от усилието чрез разсейване, ние всъщност пропускаме златна възможност за тренировка на съзнанието. Ако сме на пътеката за бягане или вдигаме тежести, вместо да бягаме от дискомфорта, целта е пълно, радикално потапяне в него. Как изглежда това на практика? Насочваме вниманието си към всяко едно напрежение в конкретния мускул, който работи. Ако усещаме парене от млечната киселина, фокуса отива директно в нюансите на това парене, вместо в опита то да бъде игнорирано. Можем да се вслушаме в ритма на собственото си дишане, да забележим звука от стъпките си по земята или да усетим съпротивлението на вятъра, ако бягаме навън. Значи, всяко сензорно усещане е котва. Точно котва. Дори нещо толкова пасивно на пръв поглед като слушането на музика може да бъде трансформирано в активна тренировка. О, да, примерът с музиката е страхотен. Обикновенно музиката е просто фонов шум, докато работим или пътуваме. Но ако изберем един единствен инструмент от цялата композиция, да кажем, решаваме да следим само бас-китарата или само барабаните, и през следващите 3 минути проследяваме всеки нюанс, всяка нота, всяка пауза и вибрация само на този инструмент, напълно игнорирайки вокалите и останалата мелодия. Това не само разкрива съвършенно нови пластове в музиката, но и изисква изключителна дисциплина на ума, което мощно укрепва тези нови,
невронни пътеки. Този принцип на пълно сензорно присъствие намира, може би, най-яркото си проявление в професионалния спорт. Когато един тенисист или баскетболист е на игрището, ако умът му е заед с мисли от типа «Какво ще стане, ако изпусна тази точка?» или «Публиката ме съди», той неизбежно ще се провали. Защото това е мозъка на оцеляването, който се включва. Точно, той саботира представянето. Затова спортистите тренират фокусиране върху най-малките физически детайли. Тежестта на стъпалата върху настилката, микроусещанията в захвата върху ракетата, завъртането на шевовете на топката във въздуха. Това активно освобождаване от вътрешния критик позволява на тялото да премине в състояние на пълна концентрация. Тогава мускулната памет и инстинкта поемат контрола. Това е онова мистично състояние на съвършен поток. Влизането в зоната, както го описват. Да, зоната. Усилието изчезва и всичко се случва с невероятна лекота. Добре, след като вече разполагаме с целия този арсенал от техники, от миенето на зъби до слушането на музика, възниква един много логичен въпрос за дозата. Така. Ако във фитнеса стандарта е да направим, да кажем, 3 серии по 10 повторения, каква е дневната квота тук? Колко от тези 10-секундни прекъсвания на автопилота са необходими, за да предизвикаме реална структурна промяна в мозъка? Както специалистите препоръчват 10 000 крачки дневно за поддържане на базово физическо здраве, целта за умствения фитнес е числото 100. 100 PQ повторения на ден. 100 пъти по 10 секунди. Точно така, тъй като всяко повторение е минимум 10 секунди, говорим за общо около 15 минути на ден, но разпръснати в различни моменти. Не наведнъж. И тук се намесва едно много специфично времево изискване – правилото за 21 дни. Този период не е случайно избран. Зад него стои една изключително интересна история в медицината. Да, историята с доктор Максуел Малц, тя е забележителна и наистина дава страхотен контекст на това изискване. Той е бил пластичен хирург през 50-те години на миналия век и започнал да забелязва много странни закономерности в психологията на пациентите си. Когато правил реконструкция на лицето на някого, на пациента му отнемало средно около 21 дни, за да свикне с новото си отражение в огледалото. Но още по-впечатляващи били наблюденията му върху пациенти с ампутирани крайници. Оказало се, че са необходими точно 21 дни след операцията, за да изчезне напълно неврологичното усещане за така наречения фантомен крайник. Феноменално е това. Пациентите продължавали да усещат липсващата ръка или крак в продължение на точно 3 седмици. И доктор Малц стига до фундаменталното заключение, че това е биологичното време, необходимо на нашите неврони да изградят нови връзки и да позволят на старите модели да атрофират. Точно така, това е биологичното време за пренаписване на вътрешната карта на мозъка. Следователно, ако човек прави по 100 повторения дневно в продължение на 21 поредни дни, той не просто изпробва нова техника, той създава напълно нова, стабилна архитектура в ума си. И какво се случва след тези 3 седмици? След тези 3 седмици префронталният кортекс е достатъчно укрепнал, за да започне да се активира по подразбиране. Това състояние на спокойствие и фокус престава да бъде съзнателно усилие и започва да се превърне в новия, естествен начин на съществуване. Звучи много вдъхновяващо, но нека внесем малко реализъм в картината. Давай! 100 повторения наистина звучат като постижима цел, защото са само 15 минути общо. Но всички знаем как протичат дните ни. Графиците са безмилостни, задачите се трупат една върху друга. Какво се случва, ако стигнем до 11 часа вечерта, лежим в леглото напълно изтощени и изведнъж осъзнаем: чакай малко, днес бях толкова стресирана, че съм направила общо 3 повторения цял ден. Дължа на мозъка си още 97. Често срещам сценарий. Провален ли е денят тогава? Трябва ли да започваме 21-дневния цикъл от начало? Тук на помощ идва концепцията за интензивната тренировка или PQ фитнесът. Това наистина е спасителния пояс за заети хора. За онези дни, когато сме пропуснали кратките възможности по време на рутинните дейности, съществува еквивалентът на тежката концентрирана тренировка в залата. Това означава да отделим от 5 до 15 минути наведнъж. Просто сядаме някъде на тихо, затваряме очи и започваме да насочваме вниманието си интензивно към сетивата си, преминавайки от едно към друго. Един вид структурирана сесия. Да.
Фокус върху дишането за няколко минути, после фокус върху усещането на тежестта на тялото върху стола, после пренасочване към всички звуци в стаята, от най-близките до най-далечните. И тук според мен е момента да споменем най-голямото разочарование, което хората изпитват при една такава интензивна сесия. Опитваш се да се фокусираш върху дишането си и точно след 5 секунди осъзнаваш, че мислиш за неплатената сметка за тока или за разговора от вчера. Умът неизбежно ще се опита да блуждае, защото това е природата му. Много хора се отказват точно в този момент, мислейки си, че не могат да го направят или че се провалят. А това е огромна заблуда. Самото улавяне на блуждаещата мисъл и съзнателното връщане на фокуса обратно към сетивата, това е същинското вдигане на тежестта. Това е момента, в който мускула расте. Връщането на фокуса е самото повторение. Точно така. Всяко разсейване и връщане се брои за ново изключително ценно повторение. Така че една 15-минутна интензивна сесия, изпълнена с такива разсейвания и връщания, може бързо да компенсира пропуснатото през деня и да доведе до много дълбоко активиране на позитивните зони в мозъка. Сега мисля, че стигаме до кулминацията на целия този процес. Ключовия въпрос. Защо изобщо си причиняваме всичко това? Защо отброяваме секунди, докато си мием зъбите или слушаме вентилатора в стаята? Отговорът е в концепцията за капацитета. Има едно брилянтно, нагледно сравнение между размера на умствения мускул, който сме изградили, и размера на предизвикателството, с което се сблъскваме. О, това е концепцията, която осмисля абсолютно цялото усилие. Нека си представим, че след няколко седмици тренировки нашия позитивен умствен мускул е достигнал сила, с която условно може да дигне тежест от 30 кг. 30 кг ментална тежест. Да, това означава, че когато се сблъскаме с житейски проблеми с тежест до 30 кг, например, някой ни засича агресивно в трафика, компютърът ни забива преди важна среща или полетът ни закъснява, ние имаме капацитета да поемем този удар. Първоначалният импулс на стрес ще се появи, това е неизбежно, но ще премине много бързо. Ние ще останем центрирани. Точно. Няма да избухнем и съзнанието ни веднага ще премине в режим на търсене на решения. Но живота нядко се ограничава само до 30 кг проблеми. Какво се случва, когато изведнъж върху нас се стовари 100 кг проблем? Говорим за мащабни кризи, внезапна загуба на работа, тежък развод, сериозен здравословен проблем или бизнес колапс. Ако ние сме изградили мускул, който може да издържи само 30 кг, при сблъсък с 100 кг криза, префронталният ни кортекс просто ще се огъне и ще колабира под тежестта. И точно в тази секунда на колапс, мозъкът на оцеляването помита всичко и поема пълен авторитарен контрол. Започва класическото отвличане от амигдалата. Реакциите ни вече не са рационални. Те са доминирани от паника, от парализираща тревожност, ярост, търсене на виновници или дълбока депресия. Напълно блокираме. В такова състояние съзнанието е толкова тясно и завладяно от негативни емоции, че дори няма да се сетим, че разполагаме с някакви техники за успокояване. Буквално сме слепи за всякакви градивни решения. Ето това е истинската причина да правим тези 100 повторения всеки ден. Целта не е просто да сме малко по-спокойни, докато чакаме на опашка в магазина. Крайната цел е системно да увеличаваме капацитета си, да тренираме този позитивен мускул ежедневно с малките 10-секундни тежести, докато той не стане способен да поеме 100 кг. За да може, когато най-големите житейски бури ни връхлетят, да не бъдем смазани от тях. Способността да запазим ясно съзнание, да изпитаме любопитство към проблема и да търсим креативен изход точно в разгара на най-тежката криза, това е абсолютният връх на позитивната интелигентност. Напълно съм съгласен. Когато мозъкът на оцеляването бъде укротен и оставен да работи само като един тих, фонов предпазен механизъм, а не като главен шофьор на живота ни, всичко се променя. Отваря се огромно вътрешно пространство. Пространство за какво? Пространство за по-дълбоки взаимоотношения, за смели решения и за една много по-устойчива радост от ежедневието, която е напълно независима от външните обстоятелства.
Това ни води до един изключително интересен парадокс, с който ми се иска да завършим този анализ. Вече ми е пределно ясно, че пълната промяна на вътрешния ни свят и излизането от хроничния стрес изискват нещо толкова просто, нещо толкова елементарно като внимание към 3 вдишвания или усещането на водата по ръцете ни. Да. И въпреки това, утре сутрин умът ни отново ще се бори с зъби и ногти срещу това. Ще ни убеждава, че сме твърде заети точно за тези 10 секунди, че проблемите в имейла са безкрайно по-важни от вътрешния ни баланс. Защото това е защитният механизъм на старите навици. Мозъкът на оцеляването не иска да предаде властта си. Той създава перфектната илюзия за спешност, за да ни държи в цикъл на тревожност. Но само 10 секунди съзнателно присъствие са напълно достатъчни, за да пробием тази илюзия и да му отнемем контрола. И тук искам да оставя нещо, върху което си струва да се замислим дълбоко. Ако всичко, от което се нуждаем, за да прекъснем цикъла на стреса и да изградим този безценен мускул, са 10 секунди празнота и тишина, не е ли стряскащо колко бързо, напълно автоматично, посягаме към смартфоните си в секундата, в която усетим дори миг скука или напрежение? О, това е много силно. Дали пък тези светещи екрани не са се превърнали в най-могъщия съюзник на мозъка на оцеляването? Ограбвайки ни безмилостно от точно тези 10 секунди тишина, от които отчаяно се нуждаем, за да се спасим от него. Мисля, че ще оставим този въпрос отворен.